Така, момчето ще ми посвири малко, нали? Заповядайте, че го. Да. Моето момче, какво ще ми изпълниш? Добре, се разбира. Едно етюдче ще ви свири. Етюдче? Дай да пишем, че това протокола въжи то. Етюдче. Да, дай моето момче. Хайде, не се присъняй, лека така. Той дошъл, той свири, обаче. Хайде, моето момче. Виж само каква постановка, Господи. Да. Прекрасно, прекрасно. Наистина прекрасно. Добре, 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 добре. Поздравления, поздравления. Много е напредно. Равно ярко по-добре. Много интересно. Може би следващия чиеч. Заповичателя нам сред. Дечка Юрдечкова. Добро утро! Копашка! Кой да започвам? Откъде си, госпожо? Отбъзан. Ами, да чуем и все пак. Моля да стане. Какво ще стане? Жадрънна и на песна на Добре, Панко добре, моля, Владиков моля. е моят любен композитор. Да. Не става. Господи, като ученица. Да, страшни ученици. Възмутен съм. Колега, вие какво ще си с вас? Аз няма ли се крива пак не съм? Може да пустим вече. Колеги, нали? Как може, как може? Кой е това? Този възможно още трябва да мине, да. Да, до кога ще се крива? Интересно ли? Колеги, дайте да работим, нали? Дай го много толкова ученици. Свири бе, нека да го уважи. Дай да го. Ема, Да. Еми дай ще се говорим с теб. Хайде, Да, може, може. ама ти свърши ли? Добре, добре, добре. Браво. нямам кой повече да свиркам, сакам да си Разработката е Добре. чули ли? Ама тя Да, не ама свърши. вие не чухте ли? Добре, айде, чао. Добре, Браво, мой. Моля следващия. че времето бързо минава. Следващи номер. Зрелищница номер 3, Вилослава Кордова. Здрасти. Здравствуй. Какво ще се тръгнеш? Алегретто от Моцарт. В какво темпо? Ларго. А, темпо. Едно кафе, първо, че тук да се да. Цял ден работим така. Топло, топло. Добре. Съжалявам, малката не работи. Ето пак ще имам по-рано. Добре, няма значение. Дай да чуем. Може ли една ла? О, баба, да. Не, аз ще Абе, ти чуй, чакай сега. Първо чуй, после. Сега, Колега, петата минута беше това просто. Жестоко. Изкуство е. Ама Трифон Иванов какъв? Жесток е! Жесток е! Ей така като го бе, направо побърка. Петата минута. Може ли за малко? Да. Лечков, какъв мъж. Все пак. Да, може. Манера на учителката си, много е добре. Да, да. Но правилно. Има хубаво. Много емоционално. Да. Браво, Добре, добре, добре. Добре. Да. Матуристка номер 4, Пена Иванова. Добър ден, добър ден. Щастлива, може би. Може би. Не може би, ще свирите направо. Панчова ли Гребов? И ти? Ми да. Ами, Добре, може. Айде, преди са моля. Така, слушам ви. Дяволите. Ами, моля Не така, как може? не, колега, просто Не дейте така. до вечера с вас. Да, може. До вечера към колко? Разбира се. Не дейте го
Добре, добре. Лявата ръка малко неритмично. Да. Дясната. И последната зрелищница Жечка Оперетова. О, Жеч. Жечето? Тя на тази примерно. Да. Момиче, добре спокойно си, нали? Добре се чувстваш днеска така? Може ли, Жори, ще разпаля малко? Ходи, детето ми. Как може? Браво, моето дете прекрасно днес. Хайде пак. Чао! Защо хубаво е момичето, какво? Хайде, детето ми. Сега! Как може да кажеш? Ема колега, това вече. Колега, Бива ли така? Не. Тя не Доперетова дъщерята. На примадоната от две могили, какво? Демогилската капела. Има ли други колеги? Това беше последно. Това не беше. Ами ние ще оттеглим да прекинем, защото това така конкуренция. Дами и господа, комисията взе своето решение. Нека да го чуем. Дами и господа, журито взе своето решение. Резултатите ще обяви госпожа директорката. Моля. Високо ниво. Високо ниво. Скъпи ученици, скъпи колеги, тази вечер се събрахме, за да оценим наученото от вас до сега и да помогнем за реализирането ви в музикалния живот на страната ни. Матурист номер 1. Мъгел Флейтарски. Не така ми. Много хубаво гледат. Браво. Матуристка номер 2. Жечка Оперетова. Браво, айде. Комисията е на мнение, че трябва да се усъвършенствате в Римската консерватория Санта Чечилия. Матуристка номер 3. Филослава Кордова. Матуристка номер 4. Дечка Юрдечкова. Вашето място е като музикална санитарка в областната психиатрична клиника. Помагате на неефективните си към обществото. Мерси, много съм ви удължена. Матуристка номер 5. Пена Иванова. Комисията ви препоръчва да заемете 5-то място в квартет трактористи. Бъдете настойчиви и не се огъвайте пред трудностите. Даваме ви пътя.
Те не отразаха да се... Аре, какво става? Аре! Има много. А ти отсъсваш и няма отсъсваш. Всички са тук, бе. Половината отсъсват. Това е чистия съргал, бе. Половината отсъсват. Единственото, което искам от вас е част да се държите като нормални хора. Какво е това? Сега поддържа се. Вчера на събранието се... Знам, че така па. Вчера на събранието ще ми казва, че... Че ти бъде! Ще ме бонификацията да ме вземе социален. Може ли да се прочете тия цигари? Госпожо, може ли? Изгонете ги, не може така да се провежда час. Моля ви се, престанете! Здрай! Сиди си там! Здрай там! Пречите ми да уча! Айде да дойде час да свърши! Какво прилича това нещо? Сега го връзваш ще такова. Ще такова вече творчески път. Няма мач. Госпожо! Пусни малко. Как ще пуша? Да, да пуша. Ти знаеш, че без оцейка оставаш на тебе. Да, определя. Масажа, да. Айде да сега да видиш. Драга, айде сега, айде сега сега. Боже, ето на кройка. Учна, бе. И в края на краищата, как мога да работя с такива хора? Си задал Така е да се виждате. В момент си сега се върна. Ти, скъпи, учил ли си за днес? Да. Кажи ми нещо. Анализ на 7-ма симфония. Точно. Може ли ми? Ти да ги тебе! Колко пъти наши Колко пъти ще ти откъсна? Това си съм пожелание. Честно право, не мога само как да Не пиша. съм база и там, Ето, погледни, те гариш колко от сега нанесох. Аре, стига ли? Стига така. Тя той, че сега не е ставал. Биография. Взимате огънче. Чакай, ще убиеш човека, бе. Чакай сега. Какво толкова станало? Успокой се малко, де. Не мога да работя с такива хора. Напускам
Госпожо, кога ще е класното? Чао. Няма да има мамица! То спак, класно, бе. Ай, стой. Добре. Все пак с теб... Госпожо, изпитайте тя колко пъти трябва да иска. Аз си един минут. Тя го ще Добре, все пак... Темата на шествието може да нападеш нещо с темата на шествието. Какво стана с Лилята? Да, Леля! Айде! Ще свърши, айде! Ние решихме, че ако продължава така в нашето училище, резултата ще е тоя. А дали ще е така или ще бъде така, изберете сами. на господин Мехранян, нашия директор, и на тези, които ни помогнаха да осъществим това шоу. Благодаря. Благодаря от името на всички. Благодаря ви, че дойдохте.
Ей, какво ще правиш? Ще покурим. Арай, 100, 3, 5, 10, дай.